дошли в нашия склад. Първо искам да ви благодаря за това, че отделихте от времето си да ни посетите, да имаме възможността да покажем част от нашите продукти. Имаме двукомпонентна циментова хидроизолация. Съотношението от 2 към 1. Така, съотношението, искам да го видите така добре, искам да ви обърна внимание, че това разделяне е направено електронна везна единствено за нуждите на презентацията. Винаги на обектите хидроизолация трябва да бъде измесвана изцяло сухата част с цялата течна част. Никога невъзможно е, повярвайте ми, убедете вашите клиенти, е невъзможно хидроизолация да бъде на око разделена на обекта. Невъзможно е. А това води, разбира се, до отклонения от параметрите на материал на продукта. За нуждите презентация ние сме направили това разделение, сме го направили на електронна везна. Мап еластик се приготвя, както казахме, чрез смесване на двата компонента, компонент А и компонент Б. Винаги се размества на ръка и винаги сухата част се изсипва в дъшната част. Първо ще започне с показване на това как се полага лентата, гранулираната лента в ъглите на банята и на терасата. Тази алкалоустойчивата, нейното предназначение е полагането и в ъглите, където имаме връзка под стена, в хоризонталните ъгли в една баня или в тераса, или в вертикалните такива. Причината е, че винаги, знаете, най-критичното място са работните фуги, където са връзката под стена, а натрупването на дебел пласт хидроизолация не работи, обратното. Натрупването на дебел пласт хидроизолация пука. Затова е необходимо да бъде положена тази лента, за да сме сигурни, че ние няма да имаме проблеми за бъдеще. Полагането на лента, както виждате, става с текстилен слой навътре и се залепва с самата хидроизолация на еластик. Няма нищо сложно или особено в монтажа на тази лента. Пак, както Краси добре вметна, трябва да внимаваме да бъде лента Мапеластик, която е с алкалоустойчивост, тъй като Мапеластик е циментов продукт. Монтажа на тази лента се използва както в ъглите, хоризонтални и вертикални, също така и в контролните фуги за маски. Защото ако една тераса, примерно на 50-60 квадрата, тя е голяма, тя сигурно ще има поне една или две контролни фуги прерязани в замазката. Затова Мапеластик се използва последния начин. Вътре в контролната фуга се вкарва ето така на омега и тя се залепва с самата хидроизолация отново към замазката. По този начин знаем, че фугата е надежно хидроизолирана страната и от нея няма да протече. Отдолу ще се срещнат посредством. По принцип има такива готови детайли ъгли, но понякога ми идва скъпо на клиента да си ги закупи. И затова се прави ето такъв детайл, от парче от тази лента се изрязва и се прави ето този ъгъл. Продукта Мапеластик може да бъде нанасен върху всякакъв вид строителни, които са стандартни основи в строителството, циментови, вароциментови, гипсови мазилки, гипс-картон, замазки циментови. Относно бързината за работа с продукта. Както виждате, монтажа на лентите става изключително бързо, по същия начин, както са стандартния Мапеластик. И след което пристъпваме към нанасянето на първата ръка хидроизолация отново с валяка. След нанасянето на първата ръка изчаквате само 1 час, след което се нанася втората ръка, след което се изчаква между 3 и 4 часа, но ако времето е по-топло, може и след 2 часа, преминавате към лепенето на плочките. Без никакво грундиране преди и след. Директно върху стари плочки, пак казвам, върху гипс-картон, върху цементова мазилка или цементова замазка. Както се казва, сутринта, ако започне с хидроизолацията, вечерта вече може да са налепени плочките. Изключително бърза работа. Искам да обърна внимание още веднъж, защото е важно, тъй като сега не искам да споменавам конкурентни марки, но вие може да си направите сравнение с технически листа на други подобни продукти. Тук обемното тегло на продукта е такова, че разходната норма, реалната разходна норма е 1 кг на метър квадратен. При
други марки, които са по-евтини, но разходната норма е килограм и половина на метър квадратен, по цена накрая ще ви излезе същата, но тук имате предимство на бързата работа, първо на продукта, без грундиране, защото другите се чакат по 16-18 часа. А третото нещо, което искам да ви обърна внимание тук е премостването на пукнатини. Докато при мап еластик премостването на пукнатини е около милиметър и половина, тук имаме премостване на пукнатини до 3 мм и половина. За да приключим с хидроизолацията, едно правило, което отново важи генерално, което трябва да се спазва при лепене на плочки върху хидроизолация. При лепене на плочки върху хидроизолация винаги препоръчвате лепило клас C2. Защо? Защото, както казах преди малко, лепилата C2 ги препоръчваме за канитогрес, защото канитогрес е неабсорбиращ материал. Също и хидроизолацията. И тя не е абсорбиращ материал. И дори ако лепиме теракот или фаянс, който е абсорбиращ, но ако лепиме върху хидроизолация, е добре да препоръчате лепило клас C2, защото едната ви страна е неабсорбираща. Това е важно, това е генерално правило. Да покажем принципът на двойното лепене, защото тук ние го препоръчваме, разбира се, но и да нямате двойно лепене, няма да имате никакъв проблем с този размер плочки, с това лепило. Но ако лепите голям размер, като този, който ще ви преди малко, полепите естествен камък, особено навън, по вертикали, двойното лепене е задължително. Adesil Express 7 и 5.9 са лепила от клас C2, подобрени цементови лепила, които ние препоръчваме за гранитогреси, за външно и за вътрешно приложение, както на пода, така и на стената, с максимален размер 30×60, 40×60. Изобщо, не с едно. И с това лепило ние имаме доста широк спектър от цяла маса, 60×60 като размер, 10 мм дължина. Кг, от паковки от 20, т.е. 4 по 5 кг, а някои цветове са големи, 25 кг паковки, които са за големи обекти.